presentar. Аз не мога да разбера какво всички маса се упреграваме. Пряко предаване, в което пристрастно представяме фактите и честно казано, отчасти успяваме. Успяваме, но пак оставаме посредствени. Естествено това не те харесва на широко друг обществено събавя следствие. Че от културна гадна точка положението е бедствено. А бедственото местно управление предпоставка за посредствено обществено мнение, което ражда поколение. Просто просто, но и трудна обстановка. Песента е реалността, всичко друго постановка. Постановка! Изтукваме на фона сливата масовка. Сложна обстановка, като Бог е бе полит, бе чупло обостовка. Аз казвам дай нататък, битка между старите идеи, бъдеще писали нас. В нас вас паля, по ритъма се търкаля моя глас, който просто не се намаля. Мюзо не е грешка на вас, че няма земя, а ябълката я привлича песента. Песента.